Ωραία, ε. Κόβα τσιντρέ, ναι. Τζουμάν, τον ρίστρωσε με το πίτα. Ναι, Ηλία Σιγκά, σε διαβάζει, Δεχίγουφ σιγά. Ούδωγνος Δεχίγουφ, ως τέλο του, να. Βλέπετε το νόμερ 21. Добро подаване сега, там центриране, 14 много водя в наказателното поле, Атанас Захиров срещу него. Удар първи точно за фитилтанията на някои от двете врати, но е жестко. Джован Дон сега продължава с глава към Делев, ще го стигне. Делев не е не успя. Осми номер сега Благодаря, опасно положение, пас на дясно, навлиза 11-ти, шут и удар по фейва етапа. Топка в предни позиции. Номер 11 от Румъния ще стигне и ще центрира там да видим. Удар с номер за Румъния, пас на ляво, където е номер 3. Центриране там в наказателното поле. Динков недобро изчистване, отново румънците играят с лапката. Много трети номер ще центрира. Това е до там на втора града. Делев сега. Делев навлиза в наказателното поле. Не успя да не се удари с Андонов. Елиаш поема. И точно подаване на Елиаш. Веско Пенев трябва ще се върне. Сърмов сега. Разгледат бегаци в половината на Румъния. Милисавлевич сега. Андонов, Игор, двойно подаване. Спас Делев може би ще стреля, да прави го в стената обаче. Сърмов сега. Удар на Сърмов и кошети на сантиметри от левия стоп. Атака по десния фланг, наблиза играч в жълто централна топка, Макенджиев, отново Сърбов. Захиров и Елиаш с двойно подаване, по десния фланг в момента е Захиров, централна и там топката не успява да стигне до спад. Добре, тук Джуман е топката, Захиров. Пас към Делев, има ли засада? Няма засада, спас Делев, дали ще се прибори? Да видим, Спас Делев удари 1-0 за Берало. Берало открива резултата. В 300-та минута на матча. Това сега на номер 10, който наблиза в наказателното поле, удари 1-1. 35-та минута, резултатът е изравнен, след като номер 10 състава на румънския тим. Ще вълто да владеят пас по десния фланг, номер 20 там се пробва да пробие центрира, играч номер 11 играе с глава. Веско Пенев. Настъпва Веско топката, центриране там на втора града, няма кой вратаря тази топката. Дълга топка напред, там играч от Жефа с нея, седми номер. Навлиза в наказателното поле, удар Макенджиев обаче. Къса топка по първа гледа, там да... Много подаване, там номер 13, центриране на втора града и трена. Пас наляво. След номер, мисля, че е стопката, удар и кошет, там топката стига до Захиров сега. Добре намира Джуман.
На границата на наказателното поле отново по една скоро загубва топката по поминене през Тима, не успява. В дясно от Макенджи е пето го центрирането. Там четвърти номер гае с глава, девети. Това ще бъде ли гол? Да, признато е това попадение. Номер центриране, номер 4 гае с глава, топката попадна в номер. Топката към Спас Делев. Владява Спас Делев. Да видим, ще стреля ли? Да, прави го с левия крак Спас Делев. Удърът му обаче минава на вратата. Да, там продължава седми номер сега. И това девети пробива по левия фланг. Навлиза в наказателното поле към седми. И това ще е назад към Захиров. Той е добър диагонален пас към Жоран Донов. Да видим Жоран Донов в наказателното поле. Пробва удар от въздуха Жоран Донов. Прави го там с глава играе Пенев, дълъг пас към Жоран Донов, не достигна на много топката, малко дълго бе подаването. Елиас, що там не успява. Сега Морел, удар на Морел, гърба номер 21, удар от въздуха на